cobre. Cobre. Promoție, не се занимавам с такива работи аз. Ще в Кафанд. Зимата влизам да се стопля, лятото се разходя, това ми влизам в Кафанд. Даже вече аз преди си купах ароматизатори за колата, ама сега и кой няма да направя. Оттам ли? Оттам. Бабе, и тях ли ги? И по-скъпи са. А, скъпи са. Не съм за стотинките, сега си няма за стана богат. Е, ама... защо пък да е те? Извинявай, ама долу на складовете ги купих по 75 снимки, там лев и кусур. Айде, да, същите, да. Същите, нали, те са различни видов. Същите ароматизатори. Значи скъпо ги дава. Ами, че ще помни ефтино и хубаво, вика. Ефтино и хубаво, ами, другия път. Ама, ми голяма я къла. Там до вас още един зеленчук има ти, бе. О. И кой това е? Какъв това е? Ами, не знам. Не. Е ли на Стефан? Не, на друг човек. Той имаше ли там едно момче, телевизори. Еми да, ама явно не му бариш и сега ще видим на то сколко ще му бари. Той пък там намери човека къде да направи точно до този голям мъгър. Сега имаш избор. Два зеленчукове до тебе. И отпред има бе. Къде? Втората. А, да, и отпред на главната има един. Е, али сега, аз говоря, че ти е много близко. И на двете семе на 30 секунди. Ами той е с какъв риск? Като че да му вери там. Но май пак да дадам, че някакъв път хората се спират при него, да ти кажа. Ама той да не ги засилил той. Той... Да. Той кой не ги засилил? Обстоятелствата му бъде. Горивото дед го плаща, ред работи. Скъпо гориво. Гледай, гледай, файтон, направо. Фарчи, фарчи. Или е много натоварен, или са му отървали амортисьорите. Може да има и по-малко и от двете. Мама ще е натоварен. Да бе, може да има и по-малко и от двете, ти казах. Участък с концентрация на ПТП. Опасен участък. Но то не е опасен участък, то май по друг начин се сигнализира. Това е участък с концентрация на ПТП. Сега къси ма потетика, под внимание опасен участък, как се сигнализираш опасен участък, аз тук поставя толкова пред с тези спирачки. Опасен участък. Боже, къс съм. Излезем от главата. Тук като он да излезем да пиеш, да може да не посрещаш, пиеш. Кой е? Той ли се напил? Той се напил, но към са опивачка. Ах, Катя... Да не кога прави? Една вода ще лъзна.
левени. Еми. Такива съм. Лагерът Слънчев бряг, 300 метра. Да. И това тук трябва да е. Там някъде. Да и път трябваше да има. Да не е тос. Еми, може и да е. Предполагам, защото не съм ходил тук на Слънчев бряг. Казал на Косевли, до Ловеч 118-120 км. До центъра 120 км. 121-2 км. Ловеч 100 октана, 269. Аз си я побъркам тук. Това верно, че ми го минава. Остана? Цигарите. Цигарите, трябва да отказваш. Имаш едни БТ. Да, Арда имаш, Феникс имаш. Луки Страйк. Е, той сега го има Луки Страйк. Има ли ги още? Не, че ММ. ММ. Асус. ММ столик бяха там. Луки Страйк имаш. Арда. Не, Арда си имаш. Арда ли е, Марда ли е? Сега гледам и модерни пушат там. Електронни? И тънки. Кой е модерно? Чудедък знам. Сърто им? Си цигари. Леки били. Да, да. Това е за луга. Пуши таки пуши. Еми сега прямо е харесал. Пуша ли, че е по-леки? Няма толкова няма толкова никотин в тях. Ей ти го микри, ево. Микри... Най-хубайца, свеж по ниски въздух. Микри, микри в десно. Ебе, се опитам къде е нататък. На десно. Наляво. Най-хубайци цигари са свеж по ниски въздух. Дали не трябва да се отклониш на дясно, но да. Фактически е наляво. Имаме 49 км до Дъбник. Бухенвал, Германия ли беше? Да. Радиовене. Успех. Ти изкочи някой униформен с една камера в ръце да видиш. Какво става? Не мога свари да спираш. Колко силно мога караш от тър? Да. Ама, види се бе. Имаше едно голямо тубиле, помниш ли, Гумиция Сезам? Да. Жабока Кърмит.